съм Инес Димитрова, а вие гледате Code Fashion. Днес ще си говорим за етичната мода, етичният бизнес и кантарели. Останете и вижте с кого ще ви срещна. Си говорим. Алесандро Джарето, за мен истинска чест да сте до мен. Вие сте председател на Италианската камара в България. Разкажете за работата България-Италия. Как се усещате тук? Усещам се много добре. Тук е изключително интересно място за бизнес, специално за ние италианците. Мисля, че имаме много неща, че българите и италианците се разбира много бързо. Аз съм тук от доста години и виждам, че тук ние, италианците, имаме възможността да даваме от себе си много неща. Днес, примерно, видяхме и за фешън, за мода. Един сектор, че под който камерата много работи, защото разбира се, че ние имаме много големи брандове, има и малко брандове. Идеята е точно като днес да ги, като синергия днес. Това е много интересно каквото се направи днес марка Cantarelli, защото е много известна, е много голям и стар бранд. И заедно с господин инициатор на инициатива тук, Мартин Йорданов, видяхме много сфери за видимостта заедно, за инициативи, за работа, за и за бъдещето. А какво предстои? Какво да очакваме? Очакваме, според мене, и скоро реакции след тази среща днес, защото модата винаги е катализатор за италиански инициативи. И господине, виждам, че като вулкано на идеи и виждаме много различни неща, където може да работиме заедно. Са много различни сфери на хора, не знам ако това е думата, но много доволен съм, виждам бъдеще тук. До мен вече е самият Мартин на Cantarelli. Много съм щастлива да си поговорим за прекрасното събитие. Здравейте! Правим България и Италия съвместно един проект, който ще промени правилата на играта в модната индустрия, защото Европа вече е зад нас. Европа създава едни уникални закони, които 2300 година пили няма да прифъркне в Европа да се продава, ако няма сертификат, ако няма етичност. Европа казва, спрете да... Не ме интересуват ваши печалби. Спрете да замърсявате природата, спрете да експлоатирате хората. И това са изключително рестриктивни закони за тази експлоатация на хората в цял свят и тези безобразни европейско производство.